Пряката ни линия е бившият министър на отбраната Ангел Найденов. Господин Найденов, здравейте, благодаря, че приехте поканата ни, защото тя беше буквално от сега за сега, за което си давам сметка, че е доста сложен човек понякога да пренареди програмата си, за да се включи в ефира на която и да е телевизия. Добре дошли. Здравейте. Сега, чухте професор Тодор Тагарев и ми се ще оттам да започна от последните му думи за това, че според него не е имало забавене в действията на органите, на специализираните екипи, които вече са там. Обаче шума по тази сюжетна линия е доста сериозен и летят обвинения наистина за забавената реакция. Адекватна ли е властта в контекста на подадения сигнал с нощи в 22 часа? 6 и 10 тази сутрин е изпратен специализиран екип вече за действие по обезвреждане и унищожаване на устройството. В известна степен е прав министър на отбраната, защото в тъмната част на денонощието и при лоши метеорологични условия разузнаване и обезвреждане едва ли могат да бъдат извършени. Да, изглежда, че има известно забавяне при изпращане на екипа, но доколкото разбирам, отцепване на района, което е задължително първо действие, е осъществено в рамките на 20 до 30 минути след подаването на сигнал. Тоест има предприяти някакви действия. Друг е въпросът кога и как е подаден сигнала към отбраната, съответно в частност към военноморските сили за изпращането на специализирания модул. Там може ли да се открие някакъв вид разминаване по отношение на време и действие? Не бих казал. Просто това е информация, която би ни била необходима, за да знаем в дали има забавене или не. По време е реагирал този модул. Да. Добре. Сега обръщам внимание на вас към снимките, които господин Русев, свидетел, доколкото разбрах и собственик на хотела и ресторанта в близост, е направил на устройството. Какво виждате вие на тези снимки? Включвахме по-рано и вашия колега Валентин Радев, казвам колега, защото сте били колеги в парламента и е заемал длъжности различни в ведомството на отбраната, сигурността и в МВР. Ако се взриви, казва господин Радев, тази мина, осколките са опасни до 300 метра. Какво вие виждате на тези снимки? Това, което се вижда, са части или, да кажем така, отломки от дрон с прикрепена към него мина, която по принцип се изстрелва от минохвъргачки и съответно при среща с твърдо тяло се взривява. Така е, прав е господин Радев, който е специалист по експлозиви. Осколките от мината биха могли да нанесат поражение в един доста голям периметър. Затова в рамките на 100 до 300 метра се осъществява и съответното отцепване. Може ли да се говори наистина категорично към този час, че всъщност този безпилотен летателен апарат с прикрепена мина е конфигурация от конфликта в Украина. И то типична. Цитирам Димитър Ставрев, експерт от списания Клуб Криле, който говори пред колегите от Здравей България. Вижте, подобни инциденти и рискове за хората и за населените места от различни държави не се изключват от първия ден на войната. Тогава, когато се водят бойни действия, независимо от техния характер, в близост до територията на съответните държави. Преди идентификацията на този дрон, можем само да гадаем какъв е дронът и как е стигнал до скалите в Тюленов. Все пак някъде се появиха сведение от очевидци, че дронът се е носил във водата преди да бъде изхвърлен от вълните на брега. И тук питам аз дали не трябва повече, как да кажа, повече внимание, повече наблюдение от страна на институциите, които са натоварени с тази отговорност за морската ни акватория? Да, трябва и това са действия, които би трябвало да бъдат разпоредени много отдавна. Всъщност има достатъчно рискове, с които се сблъскваме от началото на войната, в това число и във водите на Черно море, за да знаем какви са тези рискове и какви действия трябва да бъдат предприяти.
Едва ли е необходимо да се връщам към инцидентите с падналия на територията на Хърватия дрон, по-скоро един безпилотен самолет, или да се връщам към отломките от ракета в Полша, или пък, да кажем, отломките от дронове, и то на три места в Румъния, дрейфащите мини, от които повече от 70 мини са унищожени във водите на Черно море, в това число в България поне 5. Да не говорим за затрудненията, които са свързани с обичайните търговски маршрути и съответно с пречките пред свободното корабоплаване. В това число, разбира се, и военните действия, които са на територията на Черно море. Дали това е дрон от атаките срещу, т.е. руски дрон от атаките срещу украински речни и морски пристанища, или пък съответно това е украински дрон от атака срещу Крим, не може да се каже преди да се установи произхода. Все пак да. Предполагам, че по корпуса на дрона има достатъчно знаци, номера или сигнатура, по които може да бъде идентифициран произхода на този дрон. Когато говорите обаче за наблюдение, нека да имаме предвид, че все пак това е летателно средство, което е с много малка отражателна повърхност. Тоест, дори е да се откриване. Наблюдава както трябва българската акватория, казвате, може да не се забележи. Точно така. Той е труден за откриване и това в случая, освен затруднение за страната, която иска да осъществи наблюдение, представлява пък предимство за тези, които използват дроновете, т.е. малката отражателна повърхност. Той не излъчва никакви сигнали. Тогава, когато той е бил вероятно заглушен със средствата за радиоелектронна борба и съответно е прекъсната връзка с оператора или с сателит, в резултат на което пада във водите, трудно може да бъде открит в случая високи вълни. Благодаря ви, господин Найденов. Благодаря ви за отделеното време и за това, че се включихте в ефира ни. Подозирам, че през днешния ден до финала на деня тази тема ще претърпи развитие и ще получим още информация. Благодаря ви за това гостуване и до нови срещи тук в студиото на Твоя ден.